2023 година е изключително важна за нас, тъй като навършваме 10 години от създаването на компанията. Днес сме на Бата Агро и по традиция показваме пълната гама, пълното портфолио техника на New Holland, основния ни партньор. CR1090 е най-производителната машина на New Holland и тук клиентите могат да я видят куплирана с най-големият хедер на Макдон, 12,50 метра, това е Draper хедер. Уникална производителност осигурява машината и ненадминато ниски загуби при всякакъв вид култури, особено при древни семена. Разбира се, показваме и пълната гама също сламотръсни комбайни на New Holland със стандартните хедери, варио хедери и хедери за царевица. Намираме се пред комбайн CR1090, флагманът от комбайните New Holland с мощност от 700 конски сили, една от най-производителните машини в света в момента. И все още е рекордьор на Гинес за най-много ужената площ за единица време. Искам да ви представя и да наблегна на веригата, която е нещо уникално на пазара и представлява триъгълна верига Smart Tracks с тераглайт окачване, което е хидравлично опъване на веригата и спомага изключително много за представянето на машината в тежки условия на жътва. Намираме се в обновената кабина на комбайн CR1090, която разполага вече с фабрично с два монитора за управление, с обновен подлакътник, както и с климатроник за управление и електрически огледала с изнасяне автоматично настрани. От кабината можем да работим абсолютно спокойно и комфортно, тъй като разполага с най-високото ниво на оборудване, както на пневматична седалка, която осигурява спокойствието на водача през целия ден. Основен акцент на изложението е машината, която се намира зад мен, печелила приза трактор на годината в категорията специализирани трактори. Една изключително универсална машина, най-доброто, което лозарите могат да си позволят. Машината е най-добрата на пазара. Нескромно го казвам, защото наистина е така и е потвърдено от множество фермери, които вече работят с нея. Разполага с нов двигател, който отговаря на емисии Stage 5. Също така обновена изцяло кабина с наименование Bookup 4, което означава, че кабината може и е осигурена по този начин да защитава оператора от вредни емисии на припръскането. Особено припръскането, което е изключително важно за всякакви видове обработки в лозови масиви, овощни градини и така нататък. Представяме също в високия клас трактори новата генерация Т7 и основен фокус имаме също върху последната модификация на Т7 HD. Това са високомощностните машини в диапазона над 300 конски сили от серията Т7. Пред нас е един от флагманите при тракторите New Holland, серия Т7 HD. Или heavy duty машини. Тежки, за изключително тежки обработки на полето, на което земеделците могат да разчитат от миналата година. Трактора е изключително обновен, с нова кабина, нов двигател, ново шаси, най-дългото междуосие в гамата, която се предлага на пазара. Нова кабина Horizon Cup, която разполага с най-модерния дисплей, вграден в волана, нещо, което не се предлага от другите марки на пазара. Също и нов дисплей Info IntelliView 12, който разполага с 12,4 инча. До
Друг основен акцент на нашата експозиция е метановата машина, метановия трактор. Това е единствения света трактор, който работи изцяло с метан. А в момента, говорим за сгъстен метан, а в момента New Holland представя и ще представи съвсем скоро и версия на трактора в 7-ма серия, който работи с втечнен метан. Наистина уникална машина, която се доближава максимално до производителността от една страна и часовете работа на полето до дизеловите машини. Въглеродните емисии, които излъчва в системата, са почти 0, 0,001, ако трябва да кажа. Не само, че помага за опазването на околната среда, но води и до изключително ниски разходи за земеделския производител. Винаги сме се стремяли да предлагаме добавена стойност за нашите клиенти, която да носи повече ползи за тях. Тази година имаме наистина уникално предложение по повод на нашата 10 годишнина за финансиране на трактори и зърнокомбайни, като си струва да отбележа, че при тракторите лихвата е 0,45% за финансиране до 5 години, което е наистина уникално предложение на пазара в момента.